Петя, аз съм Адор и ще правя тази игра епизоди. Дали стане като преди малко да загубя. Защото беше много банално. Стреляйте в въздуха. Това ни целта, защото трябва да пазим тези неща. При малко мина готови ниво, ама какво да се прави? Кампасия студиото е бъгава. Ето виждате. Виждате? Да трябва да ги паза. Трябва да ги улучвам тези негри, защото ми пускат ракети и ми унищожават дребните, вредните. И реших аз той да правя. Чакай, бързо трябва да стигна. Ай сега. Сега да оцеля. И сега този дет съм къснал. Няма го забравиме. Значи трябва да видим да има още негри летящи. Няма ми се струва. Ох. Трябва да ходим. Има някакви тука. Или тази стреля. Чакай. Има някакви негри. Бълкал съм се. Някакви древни негри. Чай ще отида малко тука. Ако се чудите ти какво правя чет на него, и то, ако не сте забелязали, кръвта ви незалетенци се зарежда до край. Сега да отидем там. Трябва да ги убийте, да ги пребийте, защото са негри. Той е ваши опоненти, червените. Те са врагове, а от сините сме. Ако се чудите, ще намеря откъде да стегля недем версията и ще правя епизоди. Ма да стане по-скоро, защото ми се играе играта. Хубавичка си, ако не виждате, добър съм, защото съм. Ето, виждате ли? Не отивайте пред него. Сега отивам да пазим той. Знаеш, че корабите ще ни кацнат и заради това трябва да ги унищожим. Тея нещастници. Димек да го кажа по най-хубавия начин. И кацаме тук, например. Мамка ма за малко. Не се кацвайте на нещо друго, защото може да видят и да нападнат. Готово. Сега вече негрите ще загубят, да се струват. Те са червено негри, се казват по принцип. Само да не падна. И сега си стрелям. Ето, виждате? Видяха ма. Негрите ма с негри. Значи сега трябва да се призима някъде до този кораб. За да си възстановя поне малко от това нещо за летението. Виждате? Ето е нагър. Иска да ми го унищожи. Аз нямам позволение, защото е нагър. Сега трябва да се отдалеча най-дълго време от тях и да се моля да кацна някъде на... Ей, тук да се моля да се кацна. Сега ще чакам. Ако се чудите да го стрелям на там ще го стрелям. Но май бе, защото са негри. Гледай сега. В принцип трябваше да стане много голяма експлозия. Ама нещо тази демо версията е бъгната. Те че да се моля да не стане оно нещо. Ей сега така. Пускам си ги. И убивам танковете, защото са вредни. Вредни са. И сега той трябва да унищожавам. После танковете. Май той трябва да унищожавам. Защото то ги седне нещо. Като ражди нещо като машина за танкове. И сега да стреляме. Най-близко до корабчетата ни. Лагнаме. Но да не минавам пак да смисъл от начало. Защото ма мързи.
Чекай, сега вече има загадка. Да, може съм точен. Бил съм точен още. Ако става там, ще го уча. Горе-долу. Това е демо версията. Ето, победих. Тетка ще им барбари, че сме победили. И така нататък. Ето, виждате, минах го. Това беше от мен. Довиждане.